има сила в това, което изповядваме. Ако аз изповядвам, моите деца са благословени, то наистина е така. Ако аз изповядвам, моите деца са лоши, то наистина така ще бъде. Това, което изповядваш, това работи, защото има сила в нашата уста, има сила в езика. Така че ние имаме избор и ние имаме решение и аз избирам да говоря добри, положителни неща. И знаете ли, много пъти, ако сме говорили лоши и негативни неща, ние трябва да се покаеме. И това е, което идва от Святия Дух. Покай се за негативни неща, които си говорил за съпруга ти или за съпругата ти. Или си говорил негативни неща за детето ти, за семейството ти. Покай се! Покай се! И сега говори, започни от сега нататък да говориш добри и положителни неща.